Костапичове, аз съм RocketBG и това е пореден клип от тези, които качвам. Това път ще снимам на Minecraft в лайфборда. Това е сървърче, който може да си го изтеглите. Сега е на Хелоуин. Този клип може би ще бъде качен след Хелоуин или на него точно, не знам. Но аз го снимам точно сега на Хелоуин. Затова изглежда така всичко. Това съм ме плаши. И нека да започнем. Ще играем мини-игри. Ето го и мапа. Ще ви кажа просто сега какво ще правя. Няма да се качвам там. Направо бягам на там. Ако успея. Дали ще... ето ги честовете. Просто спринтвам. И сега колко време става? 1 минута. И ще се върна на тя като почне. И така, 3, 2, 1, спринт! Не бе! Fuck you! Отваряй! Просто нагрявам всичко каквото фана. Окей, добре. До някъде ми взеха нещата и сега... Бързо, бе! Бързо! Те всички прерорват честовете, на мен ми бъгва. Бързо, моля ти се, моля те, бързо. Аре бе, човек, бързо! Фак. Ето така. Бързо. Малко да се поизмъкна. Бързо. Така. Защо клекнах? Нека да сложим нещата. Така и така. Опс. Готова съм с хелоуински скин, между другото. Като изгоря, ще ви го покажа. 7 минути стават. Не се надявайте просто аз да спечеля, защото съм пълен ретрет в мини-игрите. Оп, чест. Ехо. Така ще си взема още един меч. Трябва да взема златото, храна. Ето това ще ми трябва. Фак, кой ме бие? Бързо бягам. Бягай бе, човек! Не. То там. Умри бе! Моля те да оцелея! Фак! Майко! Спринт. Просто. Този ще ме гони до припадък. Зад мене. Бягай. Не! Пака йо! И умрех. Окей, айде още една. Между другото, чакайте да ви покажа скина. Ето го. Не кой знае какво, ама все пак за Хелоуин. Така тук влизам. Почвам. Спринт! Бързо бе, тъп! Окей, ето този чест. Събирам всичко. Да свак, защо взех гъбата. Този чест. Аре бе, вземи по-бързо нещата. Окей, гъбите не ми трябва. Тук е вече взето всичко. Нека да си сложа нещата. Ако мога. Така. Ще се бие с брат. Факай. Тия път ще започнах след да се бият. Тафа бе, какъв е този? Това съм аз. Лед. Готово. Виждам чест. Бързо бе! 7 минути остават. Каква жалка. Мога отзади има хора. Да. Не. Чао. Тръгвам и да на никога не ме видите.
И да на този път спечеля. Пещера. Нека да влезне тук, малко да се покрие и виждам чест. Диамант. Аз също такива си доставям. Така, каската. Окей. С този диамант само мотичка мога да... не, мога да си направя меч. Но ако си намеря някъде крафтинг тейбъл. И тук виждам чест. Това ще ми трябва и това. И това нека вземем. Това вече съм full diamond. Full gold, извинете. Да се отърва от... Добре, там има някой. На 100%. Картофите да взема. Нека се отърва това и това. Окей. Мисля да иде на в едно стоси. Не, това ми е от следата. Този черн го проверих. Окей, дано никой друг не ги вижда. Това и това. Нека проверим в тая къща. Дано има крафтинг тейбъл. Моля се. Просто да има крафтинг тейбъл. Там има някой. И за последен път няма крафтинг тейбъл. Това пак. До сега целях. Не знам после какво ще става, ама все пак щом за сега съм оцелял. Тук дали ще има честове? Не знам, да гледам да съм максимално далеч от всички други. И 4 минути. Честовете са се рефилнали. Бързо. Не ми взе демидж. Трябва да се нахраня. Яж бе. Тая. Тук има чест. Имаме храната. Не бе, чакай, че да не скоча. И ще ходя на спауна, може би, защото там има крафтинг тейбъл. Може би, доколкото си спомням. Дано не срещна никой. Аре бе! То чест може би да не бие да взе. Даймонд, още един. Окей. Ще си направя меч. Окей, как си стрелях просто? Къде беше спауна, бе? Чакай, не е това. Да не биде някъде тук близо, бе. Къде беше смътания спаун, бе? Ето го. Бързо, бе! Бързо, че няма време. Виждам чест. Голд меч, окей. Взимам всякаква възможност. Така. И тук спауна. Фак, там има някой. Там е един даже. Има много. Умирай, бе, Умирай, бе, циганин. Крафтинг тейбъл. Бързо. Как да крафна, бе? Защо? Как не мога да крафна меч? Искам.
то да не дойде. Абе, виждам те, бе. Такава умрива. Бягам. Ау. Ау, бе. Абе. Майка. Едно в едно просто. Кобрата те нокатира. Фак. Станахме малко. Майка ти. Майка му. Окей, второ място. Еми, какво такова? Второ място. Все пак е нещо. Еми, това ще бъде за клипа. Вие знаете какво да направите. Само да се абонирате, да харесате този клип и да коментирате, който иска, който да не иска. Абонирайте се, харесайте и коментирайте просто този клип. И това ще бъде от мен. До скоро. Между другото ще правя и още клипове на Майнкрафт. И това ще бъде.